Честит. Светле, по-силно. Честит рожден ден, Светле. Желаем ти много здраве. Чао. И късмет. Не, чао. Айде сега да изпееш една песен по случай рождения ден. Зайченцето бяло. 3-4. Детето бяло, цял ден си играло, близката горичка с една сърничка. Близката горичка с една сърничка. Какво ще кажеш на Светлето още? Друго нещо ще кажеш на Светлето? Да. Какво? Казането. На здраве. На здраве. Чули, Светле? На здраве от нас. Айде! Чао. Чао!